Здравейте хора, аз съм Blurryface. Днес отново е понеделник и продължаваме с книгата "Не пипай тази книга" на немския писател Ян Ван Хелсинг. Граф Сен-Жермен. Мъжът, който знае всичко и никога не умира. Граф Сен-Жермен е представен като прочут авантюрист от 18 век, известен из цяла Европа като необикновения мъж. За произхода му не се знае нищо определено, смъртта му също е обгърната в мрак. Волтер, един циник, който трудно се впечатлявал, го нарича пред Фридрих Велики мъжът, който знае всичко и никога не умира. Ако се вярва на свидетелите от неговото време, той е живял най-малко 200 години, без външният му вид да се промени. Графът се появява внезапно от нищото. Целият му живот е изпълнен с интриги и слухове за магически сили. Трябва да е имал повече от 80 псевдонима и вероятно името му Сен-Жермен също не е истинско. В разговор с мадам Помпадур, метресата на крал Людовик 15, Сен-Жермен обобщава начина на живот по онова време с думите: всички жени търсят вечната младост, а всички мъже философския камък. Едните искат вечна красота, другите вечно богатство. Много от тези, които са се срещнали с графа, смятат, че графа е притежавал и двете. Това, впрочем, се дължи на дългия му живот. Пред Фридрих Велики той веднъж заявил, че бил открил елексира на дълголетието, който удължава човешкия живот. И самият той живее вече повече от 2000 години. Пред барон фон Ауенсбенен казва: аз държа природата в ръцете си, и както Бог е създал света, така аз мога да създам това, което поискам от нищото. При друг случай той приятелски споделя, че може би е по-стар от Бутасал. Нека проследим появите му последователно. Сен-Жермен се появява за първи път през 1710 година, в което свидетелстват композиторът Жан-Филип Рамо и младата графиня Джорджи. Те го описват като 40-45 годишен мъж. Не е напълно ясно какво се случва през следващите 2 десетилетия, освен че той става близък довереник на мадам Помпадур и че е имал голямо влияние в масонските ложи и други тайни съюзи. По онова време духът, свързващ ложите и техните братя, е бил много по-различен от сегашния. Събирали са се много духовно извисени и интересуващи се от спиритизма хора, за разлика от съвременните висши степени, които според мен вървят в напълно различни посоки. Между 1737 и 1742 година Сен-Жермен се задържа в двора на шаха на Персия, където вероятно придобива голяма част от невероятните си знания за диамантите. През 1743 година се появява при крал Людовик 15 и се прочива с огромното си богатство и алхимични умения. За себе си твърди, че е намерил философския камък и можел да произвежда диаманти, както и че бил обходил Хималайте и открил хора, които знаели всичко. Допълва, че човек трябва да е учил в пирамидите, както направих аз, за да може да разкрие тайната му. Разказва, че пътувал в космоса. Много дълго пътувах през космическото пространство. Видях земни кълба, които се въртяха около мен, и световете бяха в краката ми. По друг превод той казва: аз пътувам през времето и неволно се оказвам в далечни страни. Освен това, имал пророческа дарба. Обобщавал за откритие от бъдещето. Твърдял, че можел да става невидим или внезапно да се появява, когато и където си поиска. Неговите съвременници от споменатата преди малко мадам Помпур
до немския философ Грим подчертават в писмата и дневниците си невероятния талант на графа да разказва истории с исторически подробности. Омагьосващите му истории за Клеопатра, Пилат, Понтейски, Мария Тюдор, Хайнрих XVII и Франц I, описвания с безброй животински детайли, убеждавали неговите запленени и погълнати слушатели, включително Людовик XV, че той наистина описва собствените си преживявания. Днешните психиатри вероятно лесно биха могли да цитират примери от практиката си. Но разликата в случая е, че Сен-Жермен е впечатлявал хората от миналото с физически чудеса. Да се върнем към историческите факти. През 1744 г. графът е обвинен в шпионаж и попада в затвора, но след разпит отново е освободен. От 1745 до 1746 г. живее като принц във Виенския двор, където го описват като забавен и много приятен. Всички твърдят, че не само е богат, но говори няколко европейски езика, а също и арабски, ориенталски и класически езици. Свири съвършено на цигулка и пияно. При това бил вегетарианец и пил вино само по повод. Между 1747 г. и 1756 г. той най-малко 2 пъти е посещавал Индия. Има писмо, в което обяснява, че усвоил знанието и леенето на бижута. Между 1757 и 1760 г. достига върховната си слава на двора на Людовик XV, пред когото оголемява или умножава диаманти. В неговия двор той имал на разположение и лаборатория за алхимичните си експерименти. Когато на 70 години графиня Джорджи отново се среща с него, е силно изненадана, че Сен-Жермен изглежда така, както при срещата им преди 50 години. През 1760 г. мадам Дюхосе го описва последния начин. Той изглеждаше така, сякаш е на около 50 години. Не беше нито слаб, нито дебел. Имаше безупречни манери. Изглеждаше умен. Обличаше се просто, но с вкус. На пръстите си, както и на табекерията си за енфие и часовника имаше и брилянти, с превързани бистрота. Диамантите на колелата и на катарамите на обувките му бяха за 200 000 франка. На данделената му яка блестяха рубини с невероятна красота. Графинята си спомня, че се била запознала с него преди 50 години, през 1710 година, в Венеция, когато той се наричал Маркус Балети. И подобно на музиканта Рамо, който си спомня същото, се кълне, че сега изглежда по-млад. Във Версай графът се явява през 1757 година и се радва на много необичайно влияние. Свободният му достъп по всяко време до Людовик XV предизвиква недоволство у френските придворни, защото прекарвал много време и много вечери с френския монарх. През годините 1760 до 1762 година графът ненадейно се появявал в Холандия и се опитва да преговори за мира с Англия. Политиците и владетелите не проявили никакъв интерес и той очевидно се проваля, защото по-късно отново се връща в Холандия, за да продължи работата си. През тази година Волтер пише до краля на Прусия. Говори се, че тайната на мира се знаела само от един господин, от Сен-Жермен, който някога вечерял с отците на църковния събор. Той е мъж, който всичко знае и никога не умира. От 1762 година
до приблизително 1773 година из цяла Европа има данни за научните и политическите му дела. Един необикновен човек, който може да превърне желязото в метал, който за златаря не е по-малко хубав и красив от златото. В Венеция Сен-Жермен притежава фабрика с 100 работника, която произвежда лен, свит на коприна. Между 1774 г. и 1784 г. след смъртта на Людовик XV, на празно предупреждение предупреждавала Людовик XVI и Мария Антоанета за огромния заговор, за който научава от кръговете на масоните и илюминатите. След това повечето време той живее в Германия. Един свидетел твърди, че по онова време графът трябва да е бил между 60 и 70 годишен. Там заедно с ученика си прокувителя си принц Карл фон Хесен Касел вероятно се е ангажирал с кръговите на масоните, Розен Кройцелите и тамплиерите. Твърди се, че двамата са работили над неща, които ще са от полза за цялото човечество. Много години графът живее при Карл фон Хесен Касел в Германия, където извършва и демонстрира различни научни експерименти. Предлага списък с различни химични способи на Фридрих Велики и ако този монарх ги беше взел на сериозно, Германия можеше да е водещата сила в индустриалната революция и да е господар на Европа. В двора на Карл фон Хесен Касел графът за първи път започва да остарява. На 27 февруари 1784 г. най-ненадейно Сен-Жермен трябва да е умрял в ръцете на две камериерки, което е записано в църковния регистър, но когато няколко дена след това ковчегът му отново е отворен, той се оказва празен. На 15 февруари 1785 г. той се появява, потвърдено от много свидетели, на една голяма среща на окултисти в Вилхемстад, между тях масони, илюминати и некроманти, на които трябвало да се уточнят различните намерения на ложите. Явява се придружен от прочития италиански авантюрист и алхимик Калиостро, виенският лекар Франц Месмер, откривател на животинския лечебен магнетизъм, и френският писател и философ Луис Клод Сен Мартен. През 1788 г. той отново живее предимно във Франция и предупреждава аристократите за предстоящата революция, но отново не му вярват. През 1789 г. пътува до Швеция, за да предпази крал Густав III от някаква болест. Той изглежда е говорил за вътрешния смисъл на живота и понеже предсказва бъдещата революция, утешавал хората, с които общува, с описание на френски език. На Мария Антоанета предсказала деня и часа на смъртта и през 1793 г. Самата кралица засвидетелствала, че с духовното си тяло графът се е явил в килията и я окуражил, като я уверил в красивия отворен живот, което и дало сила да застане пред гилотината. По-късно крал Густав III казва на приятелката и хронистката си мадам Даундер, която все още вярвала, че Сен-Жермен изглеждал на 45 години, че графът щял да я посети още 5 пъти. По-късно тя самата потвърждава, че предсказанието се сбъднало. За последен път това се случило през 1820 година, във вечерта на убийството на херцог Дюберти. След това графът отново трябва да е бил забелязан преди всичко в окултните кръгове, за което обаче, доколкото знам, не съществуват никакви или в най-добрия случай само откъснични данни. През 1820 година
трябва да се е установил в Виена и да е разговарял с мадам Дюженли. През 1836 година, т.е. на 52 години след официалната си смърт, се появява на погребението на Карл фон Хасен Касел, където е разпознат от много хора. През 1842 година той трябва да е станал близък приятел с лорд Литън. През 1867 година вероятно е присъствал на срещата на Великата ложа в Мейленд, а по-късно е вдъхновил Шопен и Чайковски. И накрая прочутата теософска доктор Ани Безант твърди, че за първ път среща графа през 1896 година. Кой е граф Сен-Жермен? Откъде е черпил знанията си за алхимията? На какво е дължал богатството си? И как така не е остарявал и не е остарявал само незначително, което множество свидетели потвърждават. Едва ли не сме изправени пред шотландския боец, който, за разлика от всичките си приятели, никога не губи младежкия си вид. Наистина ли Сен-Жермен е безсмъртен и дори пътник през времето? Едва ли някой освен него може да каже. Факт е обаче, че често е изумява слушателите си, описвайки открития, които през 18 век все още не съществували. Железниците и параходите. Откъде е знаел за тях? Едва през 30-те години на миналия век хората отново чуха за него. Той се е явил на един американец на връх Маунт Шаста, Северна Калифорния. По-скоро се материализирал пред очите му и по-късно по същия начин изчезнал. Пред американеца графът заявил, че бил член на Бялото братство. По думите му, Бялото братство е група същества от по-високо измерение, които са грижали за развитието на нашата планета и помага на душите в духовното им развитие. Интересното е в двете книги от Джефри Рей Кинг. Мъжът, на който Сен-Жермен се явил, е преди всичко това, че те засягат тема, която аз интерпретирах в книгата си Вътрешния свят, под формата на роман. Според теорията за кухата земя, планетата ни е кухо тяло с по-голямо или по-малко празно пространство в центъра, което е населено и достъпно през два прохода, на северния и на южния полюс. Съгласно нея, Земята е организъм, центъра на който има ядро, вид централно слънце. Така поне твърдят хора, които казват, че са били там. Самата Земя дишала, при което полюсите се отваряли и затваряли. Различни ескимоски племена са убедени, когато са разпитвали от полярни изследователи за произхода си, че произхождат от Земята, където Слънцето никога не залязва, и сочат към Северния полюс. Полярните изследователи Скот, Пиари, Амундсен, Ненсен и Бърт също са единодушни, че на 77 градуса ширина става по-топло, че човек внезапно се оказва в сладководно море и всички в даден момент са виждали едновременно две слънца. Прочита си дневник, адмирал Бърт дори твърди, че е достигнал някакъв златен град, където се срещнал с тамошния цар и прадревен народ, който го посрещнал приятелски. Тук няма да се спираме подробно на теорията за кухата земя. Факт е обаче, че нашата планета е произлязла от архаични тунели, които някога са били обитаеми и в които биха намерени различни машини и артефакти. Аз самият съм попадал в такъв тунел, който вероятно води към големи подземни градове и не е изключено някои от тях все още да са обитавани от древни цивилизации. В Централна Америка интервюирах мъж, който е имал достъп до тези населени градове, и той ми разказа някои интересни неща за техните жители. През 1989 година преживях нещо забележително. По това време се намирах в Седона, Аризона. Много хубаво градче.
оградено от червени скали, което е на 2 часа път с кола от Финикс. Там е не само меката на интересуващите се от спиритуализъм хора в САЩ, но и същевременно и място, където средностатистически живеят най-много милионери или поне имат свое жилище. На западния край на Седона се намира Бойнтън Кенинг. За него има следната история, която чух от един лечител на племето Лекота Сиукс. Когато изпълнявахме церемония в съседната долина, той ми разказа за времето, когато индианците са гонени от белите. Един генерал и войниците му преследвали група индианци и ги изтласкали в Бойнтън Кениън. Тъй като каньонът е задънена улица, генералът мислял, че те няма къде да избягат. Когато по-късно настъпил с хората си към долината обаче, се оказало, че няма нито един индианец. Лечителят каза, че в Бойнтън Кенинг имало вход на тунел, който отвеждал под земята на Калифорния, т.е. около 3000 мили нататък. Този тунел не е бил построен от местните, а от друга цивилизация и е много стар. На индианците е забранено да се докосват до предметите, намиращи се там, камо ли да ги присвояват. Това, което за тях било сакрално, обаче не се оказало пречка за американските военни. Днес в Бойнтън Кениън има курорт с тенис игрище. Какъвто съм любопитен, един ден замислих за там с 2 мои приятелки. Покатерихме се над мястото, но бяхме изгонени от служител на игрището. Няколко дена по-късно отново намерих същия човек и си поговорихме. Когато научи, че съм германец, ми каза, че и неговите дядо и баба са преселници от Германия и постепенно се отвори. Бъбрихме си за какви ли не незначителни неща, докато най-сетне аз заговорих за Бойнтън Кениън. Той сподели, че там ставали странни неща, били открити някакъв тунел, който е толкова голям, че в него влизали камиони. Те изнесли оттам някакво съоръжение. В местността били забелязвали много НЛО. И той самият видял летяща чиния, която според него потънала в центъра на планината. Но това станало малко по-далеч, към Бел Рок. Нощно време, когато излизал да патрулира, чувал странни, отчетливи звуци под земята, които приличали на работа с машини. Година по-късно, чрез един приятел, се срещнах човек от ЦРУ. Той бе категоричен, че в Бойнтън Кениън се работи. Каза, че курортът е построен само за камуфлаж, за да може да се действа необезпокоявано. Там били намерени огромни машини от метал, несъществуващ на земята, отнесени по-късно в зона 51, за да бъдат разучени. Показа ми дори снимка на една такава машина, която приличаше на сектант, но беше 4 или 5 метра в диаметър. Думите му малко ми напомниха за звездната врата от филма Старгейт. Мъжът каза още, че тунелът допълнително е удължен от огромни пробивни машини, произведени от Rand Corporation. Междувременно Съединените щати били прорязани от подобни тунели и имало изградени около 17 подземни градове, свързани помежду си с подземни влакове. Той смяташе, че старият тунел на отминалите култури е свързан с новите. Подземните градове изглежда са специални и са построени за световния елит в случай на глобална катастрофа. Самият той вече е ходил там много пъти и почти във всеки голям американски град имало входове към въпросната тунелна мрежа, някъде чрез асансьори в големи обществени сгради. Но след като човек веднъж се озовал вътре, системата повече не трябвало да задава въпроси. Тези тунели били абсолютно независими и в тях се ползвала технология, която
направо граничи с научната фантастика. Изказванията на мъжа се подкрепиха от проучванията ми в Австралия. Там южно от Йерс Рок се намира вероятно най-голямата подземна военна база в света – Пайн Гап. През април 1992 г. в Сидни интервюирах една госпожа, която не желая да бъде спомената поименно. Тя работи за австралийска почистваща фирма, по чиято поръчка беше влязла в подземна отбранителна противовъздушна станция Пайн Гайп. Информираме, въпреки заплахата от страхотно високи глоби, че Пайн Гайп е около 13 км дълбок, функционира на принципа на свободната енергия, притежава подземни езера, окачени влакове, както и собствено стопанство за зеленчуци, плодове и всичко останало. По официална информация, Пайн Гайп може без проблем да оцелее след директна атомна бомбардировка. Както изисква законът на резонанса, 3 седмици по-късно на един къмпинг срещнах мъж от британските тайни служби, който беше служил 2 години в Пайн Гейп. Беше британец и искаше отново да се върне в родината си. Разказа ми, че бил видял неща, които го довършили. Вечерта, когато ми говореше тези неща, беше пинал повече. Мърмолеше нещо за клонинги на хора и космически технологии. Когато на следващия ден исках отново да го разпитам, беше изчезнал. Нека се върнем отново на нашия граф Сен-Жермен. Джефри Рей Кинг твърди, че през повечето време графът живеел в подобни тунели системи и подземни държави, снабдени с компютри, с помощта на които той комуникирал с съюзниците на Венера. Интересно, а? Не отива ли Христос за 3 дена под земята, след което го свалят от кръста? Приятелят ми, Ал Билек, който подобно на брат си и баща си, десетилетия наред работи за американските тайни служби, също интензивно изследва феномена Сен-Жермен и е почти убеден, че той все още е жив и се намира в САЩ. Билек твърди, научил го от неизвестен за мен източник, че на всеки 65 години графът трябвало да провежда подмладяваща терапия, която продължавала 2 седмици, след което отново бил спокоен за следващите 65 години. Самият Ал Билек твърди, че по време на опити през 1943 година, при което корабът USS става невидим за радарите, той самият е преместен във времето. Ал Билек не само твърди, че по онова време е транспортиран във времето, но и че едва след този нещастен случай всъщност започва истинските изследвания и че до днес експериментите не са престанали. Вероятно на някой това твърдение щеше да се стори твърде смело. Факт е обаче, че и граф Сен-Жермен е разказал същите неща за себе си. От книгите на Петър Карса за Сен-Жермен намерих следните много интересни епизоди. Кандра Грейбол ги е откраднала за дневника на селски ратай, писан през 1618 година. В записките се говори за някой си Монтия Салвери, за когото се предполага, че е бил графът под един от многобройните си псевдоними. Това е всичко за този клип. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре и се абонирайте за канала.